Започваме! Проба да дам ли? Хайде, бе. Спирам си звука. Чай се концентрирам малко. Не. Правилно, аз се обърках нищо. Да не ти На секна малко е вдъхновението на теца, някой какво план. набързичко, нали? И почваме, нали? Добър вечер! Започва централната емисия новини на телевизия DCTV. Чакай. Как ми се как? Може Ей, да се казва. на всяка манджа ме родия си, мама стара. Шата фрасна, правиш... Не е така. Пак ще го кажа. Брадата ми не е симетрична. Гледам, ако се дължи това, че едното ми рамо е така спаднало. Бе, да го знам, криво ли е, право ли е? Това ли беше? Има вероятност пощата да бъде преместена в приземния. Защото не правя грешки. Не съм и Роданка Голганова да правя грешки. Ако на всеки бланк правя по толкова грешки, Тя вика, то бързината ли? Хич не ми е яко. Така, добре. Какво викаш, то по принцип състоянието ти е такова? Абе, ужас! Боже! Имаме попадение. Анна Антипенко и Александър Уткин идват от университета в град Симферопол. Или Симферопол. Ти като стигнам до утки, нещо се разсеява. Ми казвам го, млъкни. Хубаво е. Нищо не знаеш. Чудеш за кой говоря, бе? Нищо не ми е голямо. Просто вече аз се умотвам от всякъде. Е така, като закуча на тия клишете. Спокойна вечер. Пу. Така. След обед. Съжалявам. Свободата. Бяхте в централната емисия новини на DCTV. От целия ни екип, приятна вечер и Добре написано ти е. спокойна вечер и приятен уикенд. Нали? Искам да снимам някъде високо в планината. Зелените, тучни планински ливади. Едно много красиво, чисто езеро. И от отсрещният баир да чувам ехото на Кирил Кирилов. Новината или репортажа, за които мечтая, тук малко се дублираме с моята колежка Дани Голганова. Аз също бих искал да направя някакъв материал или репортаж в планината, може би по-високо място, отколкото са българските планини. Да снимаме как туристи или алпинисти се справят с някакви трудности или други привърженици на екстремни спортове и природата, разбира се, защото за мен това е едно от най-великите неща. Човек обогатява въображението си не защото в мозъка му се случват разни неща, а от опита, който черпи от околния свят, което е всъщност майката природа. А също така може и някакъв космически материал да направим на Луната, на Марс. С Йорданка Голганова се представим как сме в скафандри и наблюдаваме Земля в илюминатори. В самото начало на кариерата си мечтаех да се снема новината на живота си, която беше да влезна в една мъжка съблекалня на футболен отбор. Повярвайте ми, след няколко години това ми се случи, така че много вярно какво казват хората, внимавай какво се пожелава, защото понякога мечтите се сбъдват. Иначе съвсем сериозно винаги съм искала да бъда военен кореспондент и понякога си мечтая да попадна в Израел и да отразявам размериците между Израел и Ирак. Аз мечтая за новини, в които има много екшън и обичам да снимам такъв тип новини. Разбира се, никой не обича да снима катастрофи и убийства и самоубийства и така нататък, но просто там съм силна. Не мечтая за такива новини, пази Боже, и все пак, за съжаление, това правя най-добре.
Нещото, което искам и много така си мечтая да снимам е да отида в Афганистан. Малко е така граничи с фантазия това нещо, понеже е доста трудно, а емисиите там приключват, но за мен това е реалната журналистика, да се сблъскаш с сериозни проблеми, с нещо, което вълнува целия свят. Какво да пожелая? Живот и здраве, дразновение. Всичките мечти да им се сбъднат. Не, пожелавам на целия екип на телевизията да продължим да работим заедно, да се развиваме в положителна посока, защото все пак е минала само една година. Какво сме постигнали до тук не е малко, но можем и да продължим още. Да се забавляваме. Работата и забавлението да вървят ръка за ръка, защото ако човек не изпитва удоволствие, както всички знаем, няма да му спори работата и няма да става с кеф сутринта и да идва на работа. И по-малко лоши новини, повече добри новини, по-голяма аудитория и така. На колегите, освен стандартното здраве и дълъг живот, пожелавам много творческо и емоционално пътуване, а в личен план им пожелавам цвят и дъга. Това, което искам да пожелая на всички колеги и на технически екип, и на журналистите в телевизията да продължават да работят със същия хъс, да продължават да са все така идейни и иноваторски в това, което правят и да са живи и здрави, разбира се. Здраве, защото това е най-важно. Много хъс, много хубави новини. Интерес на истината, най-често давам интервюта за вашата телевизия. Не знам моя ли е заслугата или ваша, поласкан съм от което. Впечатленията са ми, истината е, че кабелният ми оператор го нямаше, смених картата, вече имам вашата телевизия. За ваше сведение, аз съм абонат, там от преди промените, след тях и така нататък, аз съм абонат от самото създаване, мисля, че около 10 години. Горе-долу, по спомени, 2003 или 2004 година. От тогава съм ви абонат. Имам добри впечатления, никога не съм имал проблеми с картина, с звук. Мога да връщам програмите до 3 часа назад, което е изключително важно за хора в нашето положение и нашата професия. Защото няма как да се приберем в 7 часа за новините, в 8 часа, разберете. Прибираме се в 11, за мен е важно да го върна 3 часа назад, в 8 да гледам новините, примерно по канала 1. Така че това са най-големите екстри, които ме устройват, не съм имал проблем. Преди това съм бил на една конкурентна, няма да й правя лоша реклама на хората, но винаги имаха проблеми. Имаме проблем с това, с онова, интернета не работи, Значи, вие не натоварате хората с вашите проблеми, което е важно. За в бъдеще ви пожелавам още повече успехи. Всяко нещо, всяка трудност, през която минеш, моето лично мнение, ще прави по-силен. Така че пожелавам това и на вас, дано всички трудности, през които сте преминали, да са ви направили по-силни, много професионални успехи и най-вече още повече клиенти. За мен е самия 6 септември, включително за вас рожден ден, за мен е годишна от брака ми, така че е много положителен ден. Мога да пожелая на DSTV да продължават в същия дух и да се наложат като един коректив, да бъдат обективни, както са го правили до сега, и да дават възможност за реализирането на гражданската позиция, просто да им давате глас, но и обективно да отразявате свършеното след техните желания, жалби. Ние винаги сме насреща да работим заедно. Много се радвам. Телевизия DSTV се наложи за една година. Доста добре и винаги е удоволствие, когато участвам във ваши предавания. На зрителите искам да бъдат малко по-активни,
Нека да взимат дейно участие, да споделят проблемите си пред телевизията, нека да я ползват като проводник към нас и много здраве им пожелавам и да се радват на това, което се случва около тях. Първо честито за тази една година и само в момента, в който чуем датата, означава, че това е успешна дата и още много години ще така, се радваме на вниманието на журналистите, на операторите, на всички, които работят в DCTV. Наистина те през тази година показаха, че много усърдно работят, не жалят време, личното си време и след работно време, са винаги в центъра на събитието, информират зрителите и много е важно, че от всички гледни точки не се сърдим, когато ни критикуват, но се чувстваме по-ласкани, когато ни хвалят. Така че наистина пожелавам един приятен празник по повод от годишната и си пожелавам да ме поканите на 50 годишната. Успех!